Jumpin' na la origalu na mappa hiya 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 na mappa helle helle to mappa hiya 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 na mappa helle helle to jumpin' na la origalu na mappa hiya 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 mappa helle helle to mappa hiya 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 mappa helle helle to ni mappa hiya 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 mappa helle helle to ni Yeah.
dendang, alari dendang. Stigă
神様おめでれなびがいなびがいバリムダネタポスナバンポスナバンバリムダネタポスナバンポスナバンチアシモレドシテリャドシテリャблагодаря. Yeah.
Нека заедно да отворим музикалната съкровищница на европейския фолклор. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ има удоволствието да обяви предстоящото провеждане на 8-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Международният музикален форум ще се проведе от 30 юни до 10 юли 2016 година в един от най-известните курортни центрове в Европа и най-големия град в Черноморския регион – град Варна. В дните на шампионата в морската столица на България хиляди майстори на музиката, песента и танца ще представят културното многообразие на Стария континент и ще завладеят публиката и телевизионните си зрители с класни изпълнения на образци от европейското народно творчество. Изпълненията в благородната надпревара по фолклор ще бъдат оценявани по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте в пъстрия и хармоничен свят на европейския фолклор. Фолклорът – нежна магия, но и огнена страст. Най-неподправеното изкуство, родено от човешкия гений. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 12-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 26 юни 2016 година в Приморско и Китен и ще даде среща за творческа изява на хиляди изпълнители от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи, радетели за запазването и пропагандирането на фолклорните музикални традиции, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море е част от музикални празници Еврофолк, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се състави. Заповядайте!